Днес на 25 имаме едно много прекрасно събитие, така че не забравяйте да ме последвате тук в Instagram и в Facebook. Имаме едно много силно новолуние. Знаем, че това е процес, когато Слънцето и Луната са в един зодиакален знак и се слага старт на новия лунен месец. Привидно това е обикновен процес, който се случва всеки месец, но в момента е съвпад с Юпитер, най-щастливата планета в астрологията, така че е много важно да прекараме деня в изключително приподимното настроение, да правим неща, които обичаме, които ни доставят удоволствие и да следим своите мисли, защото така ще заредим за настроението, енергията за предстоящите месеци. Това събитие се случва много рядко. Преди 12 години сме имали отново същото, така че задължително ви препоръчвам да запишете своите желания. Изключително подходящ момент за манифестация, писане, медитация, визуализация. Отделете време да си пожелаете, да си представите, че вече нещата, които искате да ви се случат, ги притежавате. Отделете време също да се свържете с водата. Много е подходящо да сте около нея. Тя в момента е зареждаща и може още по-силно да манифестирате своите желания. В момента ще отвори към вас много силна промяна. Дори в момента да не ми се вярва да сте били по-напрегнати, нервни. Ви обещавам, че всичко това ще приключи, защото в момента се открива една от най-позитивните енергии за лятото. Знам, че сравнително юни месец беше натоварен с събития, напрегнат за много клиенти, за много мои хора около мен. Не беше от най-прекрасния месец, но сега ще се отвори нова възможност, затова е добре да я грабнете. Успех и момент да успеем по някакъв начин да успокоим енергията, дори да е била напрегната и да повярваме в доброто, което предстои. Знаем, че нашите събития се управляват от нашите мисли. Тоест, ако сме позитивни и вярваме все пак, че има някъде светлина в тунела, ви обещавам, че нещата ще се подредят. В момента Юпитер, заедно с Луната, с Слънцето, точно този успех ще ни даде, стига да повярваме. Защото в астрологията нещата е до вяра и до лични желания и какво ние ще вложим. Нищо ни се дава даром. Така че е добре да грабнете момента и да се възползвате от това. За всеки ще се развият нещата и събитията по различен начин. Това ще се усети. В следващите 6 месеца може да видите своите манифестации вече в реалност. Така че е важно колко вие вяра ще сложите. Методи, които аз прилагам, пиша си желанията в тефтер, все едно вече са се случили, благодаря за тях, оставям си време за медитация, за манифестация, нали, по този начин да си ги представя и записвам желания на дафинов лист, като го горя и след това го разпръсквам навънка. Не е нужно нещо, кой знае колко специално, просто това е много силен метод за още по-бързо материализиране на желания. Така че запишете своя асцендент, слушайте и за своето Слънце и Луна, но най-вече за асцендента. В рамките на 2 дни ще отговоря на първите с видео, след това може да ги преглеждате и няма да успея да отговоря на всички, но по този начин поне ще може да видите отговорите за своя асцендент. За лични консултации може да ми пишете в Instagram и в Facebook, там правя, както казах, и дневните прогнози, там отговарям и работя с клиенти. Благодаря на всички за това, че сте до мене и благодаря за всички сбъднати мечти.